Едно от най-новите фолк попълнения, Живко Добрев, ни вкарва в Змийско царство. Ако имате непоносимост към бличугите, видеото на Хайде въобще няма да ви допадне. Пиарите издават, че феновете вече са прекръстили сингъла на Папи. Гледаш ме и казваш: Хайде, Папи! Папи, Папи, там сингъл се плати! От трите кобри в него само две са истински. Третата си е най-обикновена моделка, която се опитва да пресъздаде Мерлин Монро. И докато се мята в леглото с сатенини чершафи, Живко вечеря с руса дама. Явно змиите по масата не се притесняват, че могат да бъдат изядени, тъй като спокойно си щъкат измежду блюдата. Има си и съвсем логично обяснение защо блондинката изглежда по-мъжествена от самия Добрев. Просто защото е травестит. Нестандартната идея е режисьорско решение с цел провокация на зрителите и налагане на нови лица. Текстът на Хайде съвсем не изненадва. Енергичният изпълнител е спазил задължителните фолк теми – жени, секс, пари. Живко Добрев ви приканва да се разкършите на дансинга. Не му отказвайте!